Добро утро с посетител нас в 7 сутринта. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. Инициативата е едно от най-красивите природни явления в света да грене в бяло, зелено и червено е единствена по рода си до днес и ознаменува важен юбилей от навършването на 55 години дипломатически отношения между България и Канада. Организатор на събитието е Генералното консулство на България в Торонто с подкрепата на посолството ни в Канада. Националният ни празник беше уважен и в Подгорица, където емблематичният мост Милениум също беше отцветен в цветовете на три багреника, инициативата на посолството ни в Черна гора и общината. Правителството на Съединените американски щати поздрави всички българи по случай националния ни празник. В поздравителното писмо на държавния секретар Антони Блинкен пише, като стабилни приятели, съюзници и партньори, САЩ и България споделят общ ангажимент към свободата, правата на човека, демократичните и отговорни институции, сигурността и пазарната икономика. Придържането към тези постигнати с големи усилия ценности не е лесно, но всички ние трябва да се стремим да го правим. И към здравната тема, 1154 са новите случаи на коронавирус у нас. За последните 24 часа положителни са 19% от направените 6182 теста. В болница се лекуват 5093 пациенти, от които 425 са в интензивни отделения. Като излекувани за 24 часа са отчетени 589 души, починали са 22-ма. През последното денонощие са вакцинирани 4397 души, така общият им брой на поставените дози става 248169, а 41873 души са получили две инжекции. Повишаването на заболеваемостта у нас се дължи на британския вариант на вируса, но няма риск върху лечебните заведения, в които има достатъчно свободни легла. Това беше докладвано на работно съвещание при министър-председателя Бойко Борисов вчера, в което участваха здравният министър и представители на оперативния щаб. Последна информация за разпространението на пандемията очакваме днес на редовния брифинг в Министерския съвет. Продължават туристите трусове в Централна Гърция, където вчера удари земетресение със сила 6,3 по Рихтер. От гражданска защита призовават хората да не се връщат по домовете си. Днес ще останат затворени и училищата в засегнатите райони. Трусът беше усетен в цялата страна, също и в България и Република Северна Македония, както и в Косово. Има нанесени материални щети, но няма данни за жертви и пострадали. Очаква се сеизмичната активност да продължи и днес, а силата на трусовете е средно около 4 цяло по Рихтер. Засилени мерки за сигурност във Вашингтон след сигнал за готвено нападение в Капитолия. Службите за сигурност са получили сигнал, че крайно десни екстремисти обмислят нов штурм, подобно на събитията от 6 януари. Сигналът стана повод заседание на Камерата на представителите да бъде отменена. Малко по-късно обаче членове на Сената се събраха, за да обсъдят план за възстановяване на икономиката. Датата 4 март е от символично значение за част от последователите на Доналд Тръмп. До 30-те години на миналия век американските президенти са стъпвали в длъжност именно на този ден. А според групата QAnon това трябваше да бъде и денят, в който Тръмп ще положи клетва. Поредна експлозия по време на изпитания на космическата компания SpaceX, прототип на кораба Starship, който трябва да осъществи бъдещи полети до Марс, се взриви малко след кацане. Космическият кораб успешно се издигна до височина 10 км, след което се спусна вертикално към стартовата площадка. Част от корпуса на Starship обаче се запали и след минути той избухна. Това е трети подобен инцидент за компанията на Илон Мъск, който има амбицията в близкото бъдеще да направи полетите до Марс за хора реалност. Връщаме се у нас. Васил Беязов от Централен Софийски яхт клуб е победителят в 65-тото издание на регатата 3 март и в първия старт от държавното първенство в клас Ял 6. Съотборникът му Иван Георгиев остана трети, а втория Явор Колев от Варненския клуб Ултрамарин СКВ.
Регатата 3 март, която се провежда в акваторията на Варненския залив, е най-старото ветроходно състезание в България и с нея традиционно започва ветроходният сезон у нас. Тази година участваха 19 лодки от 13 клуба от цялата страна. Според яхтсмените, това е една от най-интересните регати за годината, тъй като клас ЯЛ-6 са най-разпространените, но и най-трудните за управление лодки. Организатор на състезанието е клуб Приятели на морето с помощта на спортен клуб Черноморе Бриз. Българската федерация по ветроходство и община Варна. Още актуална интересна информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ховачев.